Здравейте, приятели! В този клип от екипа на ILG Vision ще ви покажем как да прехвърлите запис от записващо устройство Hikvision върху външен източник като флаш памет или флашка. Като за начало ще влезем в менюто на записите. За целта избираме бутона Playback в горната част на екрана. Вече в Playback менюто избираме камерата или камерите, от които искаме да свалим записи. В моя случай аз избирам първата камера и се появяват всички направени записи на този канал. За да улесним преглеждането и да виждаме по-кратък период от време с цел по-детайлно преглеждане, избираме следната функция. Като решим кой е периода, който искаме да свалим, слагаме курсора на мишката върху картината и от появилите се опции избираме ножичката. В появилото се меню избираме диапазона, който желаем да свалим. В моя случай аз искам да сваля всички записи от 10:45 до 11 часа. След като изберем диапазона, натискаме Запаметяване. След което опцията Видео и регистър. И в последния прозорец избираме флашката и директорията, в която искаме да свалим записа. Като сме готови, отново натискаме Запаметяване и файла започва да се сваля. Трябва да имате предвид, че е възможно файла да не може да бъде прочетен от даден плеер на компютъра и затова от Hikvision са направили собствен плеер, предназначен за безпроблемно разчитане на свалените файлове. Той може да бъде изтеглен по същата процедура, като вместо видеорегистър избираме плеер. Вече са експортирани и записите и плеера. Ще се прехвърлим на компютър, за да ви направим демонстрация. След като включите флашката, следва да намерите директорията, в която сте запаметили записите. Разархивирате плеера и го отваряте. От тук избираме файл Open и след това избираме другия файл, който сме запазили, този с записите. И вече можем да го преглеждаме безпроблемно. Благодарим ви за вниманието. Очаквайте още видеоуроци относно Hi-Look техниката. Може да се абонирате за нашия канал, за да сте в течение. ILG Vision е вносител и дистрибутор на професионални системи за видеонаблюдение. Фирмата разполага с квалифициран екип по проектирането, монтажа и поддръжката на системите. А за специалистите в бранша има специално разработена партньорска програма с изключителни условия.